когато ние се представим, аз искам да кажа няколко думи. След това ние имаме отговори, които непосредствено се занимават с обработка на данни, така че извинявам се, ако в хода ми е малко теоретичен, но аз ще говоря за стандарти. Приготвила съм някои екрани, през които ще ги давам изобщо най-задължително да говоря от тях. Тук само като за вход, като за добър ден, искам да кажа, че идеята за отваряне на данни е записана на една национална равнище, на една програма на Европейския съюз, като една от седемте инициативи на стратегията Европа 2020. Това е важно по някакъв начин, защото се предполага, че европейските институции ще участват в процеса, например, ще осигурят бюджет. Европейския съюз участва по няколко начина. Единият начин е като предлага право, другия начин е като европейските институции работят в областта, например, разработват капитали. И третия начин е като осигуряват координация на държавите. Приети са някои актове. Този екран е посветен на специална директива в областта, която говори за свободно достъпни данни. Може би трябва да кажа от гледна точка на лексиката в началото, че няма много голяма прецизност за юристите специално казвам в употребата на понятията данни, информация и достъп до документи. А в някакъв момент това се оказва важно. До какво имаме достъп? До данните, до информацията или до някакви документи. Във всеки случай директивата казва, че тя ще се занимава с цялата информация, която органите от обществения сектор в Европейския съюз генерират, събират или заплащат. Лесно е да се каже, много по-трудно е нататък да се види какво е публичен сектор, какви са тези органи, които работят там и каква е тази информация, която те генерират, събират или заплащат, тя в какви форми точно се събира и как да стане достъпна. Целта, която метафорично комисията се поставя е отключване на економическия и социалния потенциал. Иначе казано, има много данни, които е хубаво да се използват, защото те стоят събрани и Европейския съюз е желал да навлезе в специална повторна демократна потреба. Но какво може да доведе това? В зависимост от различните фази, тя използване на данните може да доведе до различни резултати. Очевидно е, че от отделно взетите данни към големите масиви от данни, ако направим този преход, има много голяма вероятност да стигнем до много изводи, които не са само очевидни. Това е много интересна задача. Ще говорим за конкретни задачи, в които тези не само очевидни изводи могат да представляват много голям интерес. И аз съм отбелязала още в контекста на заглавието на днешната среща за застъпничество за публични политики и още една задача, която ми се вижда важна, аргументиране на решения. Колеги, искам да споделя с вас своето впечатление. Вярвам, че и вие имате същото усещане. Колкото и да говорим за политики, основани на данни, все още се намираме на една фаза, на която решенията, да не кажа изключително, но често се вземат интуитивно и без мотивиране, което пък разрешава да се вземат всякакви решения. Няма никакво съмнение, че трябва да стигнем в някой ден до модела, в който да имаме политики, основани на данни. Това означава много голяма на националната статистика, това означава много отношение към информацията, която се събира, и това означава нови изисквания, например, към журналистиката, която да вижда отвъд обстрестването на данни на данните. Когато говорим за свободно достъпни данни, активните субекти, възползващи се от тези решения, могат да бъдат различни. Тук съм посочила неправителствен сектор, медии и блогери. Има такива и в България, много активни. Тук, поставяте за него. Може би от този екран само искам да отбележа този факт, защо в България,
когато се либерализира пазара, най-активни бяха трафичните информационни системи. Та имаше конкуренция, започнаха много бързо да се развиват. Едно от основанията, не най-сериозното, е в това, че върху нормативни актове не възникват авторски права. Нормативни актове, административни актове, съдебни решения, присъди и цяло за проблема, но според закона за авторското право, там не възникват авторски права, което прави възможно на търговски принцип те да бъдат използвани. Така е става. Друг момент, който непременно трябва да бъдеш, е за националната статистика. Тази тема е важна, може да ще бъде това да се видим. Този екран фактически казва къде трябва да се работи, къде има да се работи. Правни бариери, от една страна вътре на държавата, от друга страна, за да има единен вътрешен пазар на цифрова информация на Европейския съюз, трябва да се преодоляват различията между отделните държави, преодоляване на технически бариери, промяна на културата на институциите. Колкото е възможно, постепенно и на малки стъпки, да се насърчават институциите да предоставят данни на преодолянето на Европейския съюз, да се види как стоят нещата от към бюджета, и разбира се, хората, които работят с данни, да повишават своя капацитет. Когато дойде ред до правото, измежду тези инструменти, тук се маркирала някои акценти, някои проблеми, които според мен заслужават обсъждане, където има право на сигурност. Мога да ви уверя, че тази правна несигурност не е само за хората, които създават данни и които искат да ги използват. Тази правна несигурност съществува и за юристите. Отбелязала съм някои от такива зони, те са много повече. Ако искам да използвам повторно една информация, кога мога да бъде много? Към кои данни може да обсъдя, към кои не мога? Кога искам разрешение, кога не се мога да искам друг срок те са закрити и от тогава нататък стават свободно достъпни. Втора важна тема, която стои пред всеки е за съотношението между открити и закрити зони. Кои са откритите зони и кои зони са закрити на метод основание? Да речем лични данни, да речем търговска тайна, да речем класифицирана информация. Много сложен въпрос, много точно и прецизно трябва да се намери баланса. Трета посока на мислене на разсъждение е при работата с свободно достъпни данни с евентуалното ограничение от гледна точка на виртуалната собственост. Може ли дори при данни, които са генерирани в публичния сектор, да бъде проблем към виртуалната собственост, как трябва да се справя с тях? И още строя се една посока, за която, в която човек трябва да внимава. Да речем, ако говорим за обществени поръчки или в някаква друга чувствителна зона, това е да спазва стандартите за лоялна конкуренция. Всъщност това са основните възли, основните трудности, по които правото извършва нещо, но все още нещата са доста сложни. В първата област за втората употреба на данните, това, което искам да ви кажа, е, че директивата, която действа и създава стандарти от 2003 година и в момента тя е в процес на ревизия. Защо е в процес на ревизия? Защото 10 години, които действа, показаха, че съществуват много големи неясноти от една страна. От друга страна се смята, че директивата е ограничителна и трябва да се разшири обхвата на така наречените свободни достъпни данни. От трета страна, финансовото изражение все още на доста това все още е проблем. И затова в момента се обсъжда какво да бъде цената, доколкото тя съществува при предоставянето, ако е разходно ориентирана как точно да става. Имам една таблица, която бих могла да заключа някъде, за да се види отношението на различните европейски институции в процеса на ревизията на директивата. Съветът, комисията и парламента са на различни позиции.
Съветът е по разкриване на информацията, парламентът е по-скоро към отваряне. Добър пример, който показва разликите в отношенията към информацията в обществените телевизии. Информацията в обществените телевизии представя се излага от фондове на БНР и БНТ. Въпросът е дали това да се ползва от режима на свободно достъпна или не. За сега това е изключение. И има изключение, защото има някакви идеи тази информация да бъде свободно достъпна, а пък имаме защото публичен ресурс, пък трябва да задържаем бюджет и така нататък. И има други аргументи, които са по-слаби аргументи, поради които тази информация, която се генерира в обществените медии, е извън обхвата на телевизията. Въпросът за форматите също ще успее и за това ще бъде говори. Както казах, комисията, освен че прави право, извършва и някакви дейности. Тя мисли за портали, които да бъдат използвани като точка за достъп. Ако погледнем там какво се вижда за България, разходването на държавния бюджет, законодателство, статистика, национални бази, свързани с гражданска помора, областта на свободността, като данни, свързани с транспорт, списание и така нататък. Отдолу са написали констатация на тези хора, които са занимавали с тази случая за много държави, за много ключови зони и за общо липсва данни. Втория възел от тежки проблеми е баланса между прозрачност и личността. Смятам, че това е много важно, смятам, че в България на специално основание това е много важно. Въпросът е, както говорим да спомнят от повод, изпълнява ли се стандарта непрозрачни граждани, непрозрачно правителство? Съществува риск, който държавите трябва да бъдат усилия да не стане действителност в процеса на така речените отворени публични политики, да не се случи така, че гражданите да бъдат изложени на съгражданите да има много по-голяма прозрачност, която неправомерно да роди до осветяване на лични данни. Това е една примери с много лесно с медицински бази данни или с бази данни, свързани с училище и образователна система. Опасността е в желанието на училищата и образователната институция да речем. Или в желанието на здравето. Прозрачност.
да не се стигне до там, че да се изложат на риск тези субекти, за които се събират данни за някакви специални цели. Тук се поставя въпроса за анализиране, който е един от проблемите на ревизията на политиката. И една е да се каже, че това А е проблем, Б изисква бюджет, В изисква специално образование. Така че за България този въпрос е много сериозен. Също така, обръща се внимание на последното, директивата за личните данни. Личните данни могат да се използват само за целите, за които се събрани. Тогава, когато имаме повторно използване на информацията, има опасност да не се събрани за една цел, да бъдат използвани за друга цел, което може да се окаже проблем. Много и най-разнообразни проблеми са свързани с свободно достъпните данни и защита на интелектуалната собственост. Доколкото стандартите в момента се установяват, тук само съм маркирала някои примери, които водят на съдебна практика, в други държави, тя представлява интерес за хората, които ще работят за данни. Казвам се с две думи какъв е първият казус. Може ли, ако един субект в една държава се занимава с разписанията на футболните мачове, някакъв друг субект да използва тези разписания с търговска цел. Това е казус. Съда се е занимава, решението е интересно, то е много друго, обсъжда различни аспекти. Ключът към извода е степента на оригиналност. И се казва, че имаме защитени авторски произведения, ако има висока степен на оригиналност, от тогава, когато и Ялко и Юки използват тези разписания, в предишната материя няма висока степен на оригиналност, така че отговорът да може. Това е интересно за нас, защото може да използваме този опит за доста. Един друг сюжет, който ми се струва много интересен, е свързан с разликата между данни и, говорим за журналистика и говорим за новини, разликата между новини като данни и новини като, да речем, новинарски емисии и публикации. Тук съдебната практика е свързана с правни спорове между големи агенции или големи традиционни медии от една страна и други субекти, които на търговски принцип стигат до данни на хиляди медии и на базата на това или извършват някакво агитиране, или както е в конкретния случай на Associated Press, извършват някакъв клипинг на други. Пита се има ли нарушение в тази работа. За сега на първа инстанция решението е в полза на Associated Press. Казва се, това решение е в полза на консумирането на съдържание, отколко то е устойчиво, предстои да се види. Сигурно съм, че този въпрос ще стои в много скрити спорове. Той и стои. Това е и голямата война между традиционни и нови медии. Това е големия въпрос за устойчивите бизнес модели, устойчивите бизнес модели, работиш върху съдържание на традиционните медии и така. И третия въпрос, който стои тук и който е много интересен, е свързан с субекти някакви, например, обществените медии, които имат обществена мисия. Пита се от задачата, ако с държавен бюджет в изпълнение на обществената си мисия, аз произвеждам някакво съдържание, какво трябва да бъде статус на това съдържание. Държавите трябва да бъдат отговор. Този отговор, когато време е било закон, а това е ясен, се водят правни спорове. Върху тази правна работа се развива журналистиката на данните. Аз смятам трудиска, защото знае, че след мен участниците са много по-силно в това. Може би само. Може би само в заключение ще кажа този екран,
и някаква друга презентация, който по някакъв начин е важен, защото показва, че че има развитие в целите, които могат да се поставят хората, работещи с данни. Има нива, така да се казва. Интересно да се види на какво ниво е ситуацията в България. Ако приемем, че е възможно да говорим с различни нива. Тук в началото, виждате на първо ниво, говорим още за събиране на данни. А след това се развива това, на което те казват фаза на каталозите. Това е въпроса за форматите. Се уточняват, разработват се въпроса. След това на базата на данните започват да се развиват инструментите за визуализация, за споделяне, по-голяма интерактивност. А на следващото равнище вече се говори за разкази, основани на така събраните данни, т.е. стига се до нови изводи, представят се по-големи картини. Тук някъде се появява на тази и на следваща фаза. Виждате още други задачи, свързани с самото представяне, с различните платформи. Тук някъде имаме и последната фаза. Вземаме решения, основани на данни. Тук се появяват данните, които са събирани на базата на интерактивен принцип, създаване на нови приложения и развитие на различни кръгове, тайли, което предполагам, че е конкретна задача на днешните разговори. Това е извадката от проблемите, които ми се струваше важно да поставяме в началото. По-нататък трябва да се надявам да си обясня, да ще продължат с по-добро положение. Благодаря всички.